Добре дошъл. Това са 11 минути с мен. До. Тази практика е покана. Покана да се оставиш, покана да бъдеш. Тук си, за да пуснеш, да се върнеш у дома, да си позволиш да не носиш всичко сам. Няма нужда да доказваш, контролираш или поправиш. Само бъди. Само чуй гласа ми. Намери място, в което тялото ти може да се отпусне. Избери легнала или седнала позиция, в която няма напрежение. Позиция, в която гръбначният ти стълб се издължава без усилие. Можеш да използваш облегалка, ако имаш нужда. Отпусни ръцете, обърни длани към небето. И нежно затвори очи. Насочи фокуса си навътре. Усети допира на тялото до пода или до седалката. Тежестта. Съприкосновението с повърхността. Концентрирай вниманието си към дъха. Не го променяй, просто го наблюдавай. Всяко вдишване и всяко издишване. Усети как въздухът ти изпълва първо корема, после гърдите. Студен при всяко вдишване, топъл при всяко издишване. Позволи си да отпуснеш лицето, челюстта, корема, ръцете, краката. Пусни всичко, което не е нужно сега. Всяко издишване се връщаш все по-дълбоко към себе си. Към място отвъд напрежението, отвъд мислите, отвъд контрола. Наблюдавай какво се случва, когато просто си. Без нужда да поправяш, без нужда да разбираш, без нужда да държиш. Понякога, точно когато пуснем, нещата се нареждат сами. Пусни нуждата да контролираш. Пусни очакванията, какво ще бъде, как ще изглежда, кога ще се случи. Пусни усилието. Ти не си задачите си, ти не си мислите си. Ти просто си. Почини си в това място. Намери себе си. И този истински център,
който само ти знаеш кой е. А сега си представи, че е лято. И ти си под дъжда. Дъжда е мек, нежен, топъл. Водата се стича по теб, но не те мокри. Тя те пречиства. Измива тежестта на деня, измива чуждите думи, измива очакванията, контрола и цялата натрупана болка в теб. Постепенно върни усещането за тялото. Почувствай повърхността под теб, тежестта. Почувствай тялото си отново. Направи едно по-дълбоко вдишване. Напълни турба до максимален капацитет и бавно издишай през уста. И сега направи същото още веднъж. Бавно дълбоко вдишване, бавно издишване през уста. Върни се към дъха си. Вдишай лекота, издишай напрежение. Вдишай красота, светлина, прана, жизнена енергия. Издишай болка, товар, вина, стрес. Всяко издишване излиза всичко, което не ти принадлежи. Енергии на чужди очаквания, спомени от разговори, които все още са в теб, думи, които си преглътнал, болка, която си съхранил. Повтори на ум. Мога да пусна. Всичко се подрежда за мен. Домът ми е в покоя и хармонията. Мога да пусна. Всичко се подрежда за мен. Домът ми е в покоя и хармонията. Започни леко да движиш пръстите на ръцете и краката и върни вниманието си тук. Сложи ръка на сърцето, усети пулса. Това е животът, който не изисква нищо от теб. Само да бъдеш. Когато си готов, отвори очи. Няма нужда да бързаш.
Благодари си за това, че си се появил, за това, че си бил, и не забравяй. Да се оставиш да бъдеш е понякога най-смелият акт на доверие. Доверие към себе си, доверие към живота. Това беше твоята среща отвъд думите. Винаги можеш да се върнеш тук, винаги можеш да бъдеш. Сподели това пространство, ако те е докоснало.